Отборът между отборите на Лук Екзист и отборът на Бад Зет, или по-точно Бад Зонди. А ние пък изчакваме да се присъединят вече състателите на Бад Зет, при който да започне първият от двата сблъсъка между тези два страхотни отбора. Първият мап ще наблюдаваме тук Мираж, втори мап ще наблюдаваме Кейдж. Знаете правилата, всеки един от маповете дава точки, следователно ако даден отбор вземе мапа, записва 3 точки за Gplay Invitational, спонсорирана, разбира се, с любезното действие на Gplay BG и Rocket, които подпомагат развитието на гейминга в България. Ако двата отбора стигнат до равенство или до 15 на 15, няма да се играе овертайм, а двата отбора ще запишат автоматично по една точка, така че ще бъде много много интересно. И двата отбора стигнаха до тук от квалификациите, като Bad Zet и Lucky Exist минаха през още от първата квалификация, успяха да се класират за Gplay Invitational, а от тук насетне започва да става много много интересно. Lucky Exist са вече в сървъра, Teddy Bear, Vanco Salto, Jimmy, разбира се, не на последно място, и Vak. За отборът на Bad Zet ще играе, доколкото виждам, Shredder, Bowie, Foreign и нямам идея да представя. Шип ще играе сигурно, за кой ще им бъде петия, дали ще бъде инерт или ще бъде вторен и мистендин. Ще разберем те първо, така че ако имате въпроси, момчета и момичета, сега е момента да ги задавате, при който ще се прехвърлим изцяло по самият двубой. Чакаме малко време преди да започне първият от двата мапа между тези два страхотни отбора. А колко време ще има нужда на отборите си, нямам, разбира се, никаква идея и представа. Бавят се още двата отбора. Bad Zet изчакваме като цяло, при което да започне официално този сблъсък. На вторият за вечерта, малко по-рано тази вечер, отборът на B-Pro успяха да победят отборът на, както и сами знаете, ако сте гледали, ако не сте гледали, аз ще ви кажа, отборът на Home Dominant с 2 на 0, като B-Pro записаха 6 точки за лигата. Разбира се, вчера беше откриването на Gplay Invitational, там наблюдахме победа на отборът на Hedgehog BG. Но ние пък изчакваме отборът на Bad Zet да се присъедини към сървъра, при който да започне официално този сблъсък. Така че ако имате въпроси, сега е момента да ги задавате, преди да е започнал официално този сблъсък. Уармъп между двата отбора, загряват двата отбора. Целият отбор на Lucky Exist е в сървъра. Ние изчакваме двама от отборът на Bad Zet, при който да започне този сблъсък. Вторият за вечерта, който противопоставя тези два страхотни отбора. Жадни са те да се доказват на българската сцена. Всеки момент ще влезе шипс от отборът на Bad Zet, така че ще изчакаме да влезе последният състезател на Bad Zet, при който моментално ще започне този сблъсък. Вторият сблъсък за вечерта, както вече ви казах. Четирима са Б, да, знам, че са четирима, от които един е бот. Шипс всеки момент ще влезе в сървъра, това ще го кажем със сигурност. Въпрос на време е шипс да влезе в сървъра. Ще ходи ли на лана в Русе, да те питам каква работа имам аз на лана в Русе. На твоя въпрос задавам въпрос. Не, няма да ходя. А колкото до English Mada и така нататък, вземаш бан и приключваш. Не сте добре дошли хората, които хейтат и псуват. Така че имайте го това предвид. Уармъп е все още между двата отбора, а ние пък просто чакаме да се съберат двата отбора и да започне официално този сблъсък между Bad Zet и отборът на Lucky Exist. Колко време ще им е нужно на двата отбора, или по-точно на отборът на Bad Zet да се съберат, си нямам абсолютно никаква идея представа, така че можете да задавате въпросите през това време. Доста интересен също трябва да бъде сблъсъка тук, но пък да ни гледаме равенство. Видяхме няколко ейса от началото на сезона, на първият редовен сезон. Разбира се, този сезон достига от вас с обедното действие на Gplay BG и Rocket, които подмагат развитието на българския гейминг. Всеки един момент ще вляза, точно това написа Foreign на отборът на Lucky Exist. Не сами може да видите това, ето го аз всичко. Всеки един момент ще влезе шипс, при който ще напиша двата отбора, че са готови. За няколко секунди няма да имате звук в играта.
ще се мутна точно докато влезе шрифт, при който ще имате звук вече в самата игра, така че имайте малко търпение. Тоест, отборът на Батлет със сигурност всеки един момент ще напише двата отбора, са готови, при който ще започне официално самия сблъсък между тези два отбора. Готови са отборът на Батлет всеки един момент. Ще са готови Look Exist. И ще започне първият мап. Всеки един момент ще напиша двата отбора, че са готови и ще започне този сблъсък. Стартовите стали и за двата отбора, за отборът на Бадзет, Африко Шлея, Боуи, Форейн и Шипс не на последно място. За отборът на Лук Екзист, Джимми и Вак, Ванко, Теди Бер и Салто не на последно място. Разбира се, двата отбора стигнаха тук чрез квалификации. А ние пък изчакваме да напишат сега, че са готови отборът на OKXZ, при който да започнем моментално този сблъсък. Първи мап ще се играе Мираж, втори мап ще се играе Кеш. Всеки един от маповете, ако някой от двата отбора го спечели, взема 3 точки, като ако има равенство, няма да има овертайм. А ще запишете двата отбора по една точка, така че ще бъде много, много интересно, поне според мен. Надявам се пак какво ще стане. Ние изчакваме още Lucky Exist, тафъка е все още Салто, така че изчакваме Салто, при който ще започне първият мап между тези два чудесни отбора. Повтарям още веднъж, преди това победа за BPro срещу отборът на Home Dominant. 2 на 0 за BPro, осигуриха се те точки, те 6 точки от 2 мапа на Gplay Invitational, спонсорирана, разбира се, с любезното съдействие на Gplay BG и Rocket, които разбира се подпомагат развитието на гейминга в България. А колко време ще им трябва на OKXZ, наистина никаква, никаква идея представа. Разбира се, малко по-напред сме с времето. Официално този двубой трябва да започне в 22:00 българско време, така че е съвсем нормално все още да се бавят двата отбора. Стане. Готови са и Lucky Exist. Началото на Найфрунда между отборите на Lucky Exist и BadZet е факт. Кой ще има Найфрунда, ще започне като си тук на мрежата. Те разберем те първо е Gplay Invitational, спонсорирана, разбира се, с любезно съдействие на Gplay BG и Rocket, които разбира се подпомагат развитието на българския гейминг. Началото на този двубой е факт. Много важно да бъдат, разбира се, най-фредовите, както и коченовите. Приятно гледане, дами и господа. Благодаря ви, че сте с мен. И в този късен час форматът е Best of 2. Всеки един от маповете носи 3 точки на отборът, който го спечели. Ако се стигне до равенство, няма овертайм, а просто двата отбора ще запишат по една точка. Най-фредовите спечелен от отборът на BadZet, на BadZet или BadZondi, име цялото име наименование. Стейпишът, разбира се, отборът на BadZet. Готови са Lucky Exist, готови са и BadZet, така че този двубой е факт. Първият от двата мапа тук на Миража започва битката между BadZet и Lucky Exist. Втори мап ще може да наблюдавате кеш между тези два страхотни отбора. Повтарям още веднъж за тези два, които влизате в този момент. Преди това отборът на BPro победи отборът на Home Dominant с 2 на 0 мапа, 16 на 2 и 16 на 7. Да се насочим изцяло върху този двубой и двата отбора дойдоха от квалификации, така че ще бъде много, много интересно. Ако не знаете Lucky Exist, ще може да ме отгледате на лан финалите в Русе на Game Ninja. Разбира се, Мидъл е запушил шип за този момент. Мъсът на Бемон първоначално, като Форен е запушила бомба. Четирима ще взяват на Мидъл от отборът на Lucky Exist, като преди бомба се намира в този момент с бомбата и Вак. Чудесно успяват пикне да убие Ванко. Афичко с два бързи хейчота. Но успява да върне две убийства. Ще една на створението успява да убие Вак. Бомбата е долу. 4-2 са двата отбора. Вижте къде
паднала бомбата, вижте къде се намират Теди заедно с Салто. Две ситуацията и Теди и Салто играят от мрежа. Знае много добре Афичко дава информация. Трипл кил за Афичко, ще направи ли колад кил Афичко? Настреляне доста тежко тук. Теди Бер, Шрейдер успява да го убие. Трипл кил за Афичко, две за Шрейдер. Рун за отборът на Бадзет. 1-0 става резултата. Чудесен рун от отборът на Бадзет. Форсбайли ще бъдат тук отборът на Лук Екзист. DMK, FAMAS, SSG и UMP45 да въртете на шипс за отборът на Бадзет. 4 смолка и 2 флоша си купиха общо сателите на Лук Екзист, така че ще смолкват А бомба, при който ще се изсипят на А бомба. А бомба, на А бомба в този момент са шип заедно с Боуи. Като Форен ще им помага, Афичко ще им помага, разбира се, от Connector. Всеки един момент ще летят смолкове и флошове на А бомба, при който отборът на Лук Екзист ще се изсипят на А бомба. Абсолютно всички ще излязат от котки. Виждате как се наредили сателите на Лук Екзист. Сега ще останем до последно на Бет бомба. Влизат и играят за бомба сателите на Лук Екзист. В този момент започват с момент на убийство, смокнаха, флошнаха. Салфи знае къде се намира шипс. Той на Слорито успява да убие двама, ще направи ли трипл кю? На друго мнение Джимми успя да върне той на убийство. 4-2 са двата отбора, Теди Бер и Джимми. 104 мол от отборът на Бат Зет на стреляне. Тук ще е пресмол. Размяна на убийство на бомба, само стана Джимми на 12 живота. Той спре на Афичко, успя да го убие. 2 за него, 2 за шипс, 1 и за Бол и говоря като убийства. Втори рун вземат отборът на Бат Зет. 2-0 стана резултата. МК и ФАМАС и шипс ще си купи най-вероятно. МК разбира се това, предполагам, не, ФАМАС си купи шипс, ще да си купи бомби. 4P250 е дигал в ръцете на Джимми. Дома ще излязат на мидъл, П-бомба ще запушва Теди Бер, като Ивак е бил котки е запушил Салто. Бол е запушил мидълът от борът на Бадзет, предчувствен на помощ, разбира се, Афичко на 58 живота е Бол и от Тъндър ще излезе Теди. Джимми е убит в този момент от Бол и Ванко на Сълред върна моментално убийство. Ивак продължава да бъде в билд. Форене запушва от борът на Бадзет, билд успява да настреля Ивак на 12 живота, стана Ивак. Афичко е на мидъл, спейл Афичко, успява да убие Теди, успява да убие Иванко, само стана Ивак в билд, набива му шипс, мята флаш преди това, спейл шипс, успява да го убие, рунзо борът на Бадзет, 3-0 става резултата. Да видя се, ако ще стане 3-0 в полза на Бадзет. Флориен дропна оръжие на свой съотборник, 5 калашника за отборът на Лук Екзист. 4-мки и фамаса в сетите на шипс продължава да бъдат сателите на Бадзет. Трима ще излязат на мидъл, Ванко ще запуши Бебамба с Салто, е запушил котки, ще излязат набива на мидъл, фул флаш са. Трима сателите на Лук Екзист, дефанзивни позиции разбира се, тях шипс набива заедно с Шрейдер. Теди Бер успява да пикне да убие Ванко на своето, успява да убие шипс. 5-3 са двата отбора на минута и 40 секунди. Салто е запушил котки. Доколкото виждам, аз има проблеми с сървъра. 75 живота става Бога 10 хето, което му метна от Тъндър Ванко. Афичко е сам на Б-бомба. 5-3 са двата отбора, връщат се и ще играят най-вероятно за бомба с цателите на Лук Екзист. Точно това ще правят в този момент. Боли се връща от сите спални, ще запушва котки. Цяла минута имат на разположение отборът на Лук Екзист. Смокове ще летят на бомба от отборът на Лук Екзист, при който те ще се сипят именно на бомба. Форене запушва мидъл, а всичко продължава да бъде на Б-бомба. Феква там Ванко. Чудесен фек остана на Ванко, подведе се Форен. А всичко му даде информация, разбира се, че е метнат смолка. Отборът на Лук Екзист играят за бомба. 4 мезидат от котки, като Тъндър ще гърби Ванко. Ако ще бъде в гръб, Боуи спрейва тук, има и виждат точно къде се намерят сателите на Лук Екзист. Хел страна на Теди, брутално хел от Теди, къде си Коби Брайан? Ванко на своето успява да убие Афичко. Само става в Ориен 1 в 5 е той и успява се пак да запали Ванко. Запали локейшън Боуи. При това успя да запали Ванко, който беше точно на... Т.е. Ивак, простете, на едно живот. В Ориен сам ще пази МК, няма какво направи сателят на Бадзет. Рунда е за отборът на Лук Екзист. Въпрос на време вече да гръмне бомбата или някой да убие Форейн. При което Лук Екзист да запишат своя първи рунд. Вижте къде е Форейн. Забряза го в тук Ванко със сигурност. Успява и да го убие. Това би са Теди Бер. 2 за Ванко, 1 и за Ивак. Рунд за отборът на Лук Екзист. 3-1 става резултата. Три на 1.
едно в полза на Бадзет. Пазар се разбира се Бадзет. Четиримки и Фамаса в ръцете на 65 кашника за отборът на Лък Екзист. Като ке е запушен от цялото, да още излязат на бял теди заедно с Ивак, като с тях е и Джимми, Бед Бомба е запушен от Ванко на Бед Бомба играят. Шедът заедно с Сафишко Мидъл е запушил Боуи, като от Канекър ще му помага Шипс, а сам на Бомба в този момент е Форейн. Да видим какво ще стане. Много бавен на рунта отборът на Окикс, трима се на Мидъл. Продължава Ванкото, започва Бед Бомба, Хел остава на Афичко. Брутално Хел от Афичко остави теди на 51 живот. Хел остава на Ивак, виждате къде пада Хето, Боуи се намира в тераса, Шипс е в Канектър. Бавен и спокойно рунт наблюдаваме ние. О, тук Салто успя да пикне да убие, минус Форейн са отборът на Бадзет. Моментално Шипс върна убийство. Боуи доста тежко настрелян на 9 живота, остана Боуи. Чудесна позиция, заел Шейдер на Бед Бомба. Ванко е там от отборът на Лък Екзист, Шейдер остана го настрелян, не успя обаче да го убие на едно живот. Остана Ванко. Афичко и Шейдер са на Бед Бомба. В където продължава да бъде Шипс. Фейкво, разбира се, Ванко на бомба за на Бед Бомба, простете, за бомба ще играят отборът на Лък Екзист със сигурност. Успява всичко да убие Ванко в този момент. Двама са на котки. Боуи е под билд или шадъл, както му казваме. Шипса на стъпала започва той Канектър в този момент. Там е Джимми. Шипс успява да го убие. Фрикю се получи за него за бомба. Играят отборът на Лък Екзист. Шипс с трипъл кило. Едно за всичко. Едно и за Боуи. Четвърти рун за отборът на Бадзет. 4-1 стана резултата. 4-1 в полза на Бадзет до този момент. Какво ще е? Тук ще вземат отборът на Лък Екзист. Еконо ще бъдат те. Сменят своите дефолт пистолети. 4 дигъла, всъщност 5 дигъла, като 3 от тях са с големи брони. Боуи е запушил мидъл, чудесен е Ивак, успява да пикне и да убие Питър с двата отбора. От Канектър и от мрежа ще запушват Афичко. От тук Ванко успява да убие Афичко. Две бързи убийства с атлите на Лък Екзист. Форейн в тераса. Ванко с второто си убийство. Шипс на Суарето успява да убие Джимми Спрейва. Шипс успява да убие Ванко в джангъл. Вече е Салто. Салто успява да убие Шипс. Само става Шредер. 3-1 е той. Ще успее ли тук Салто да го убие? Остава на 16 на 22. Пък е Салто. На 3 живота е Салто. Шредер успява да го убие. 2-1 е той срещу Теди и Ивак. Ще успее ли Шредер да клъчне? Или това ще бъде втори рунд за отборът на Лък Екзист. Залага бомбата и Ивак не е обезпокоявана. Шредер ще играе от мрежа. На 16 живота е Шредер. Вижте точно къде е той, къде се намира Теди и къде е станал Ивак. Чудесна позиция взе от Теди. Чу много добре Теди къде се намира. Шредер дава информация, разбира се, на Ивак. Няма да играе обаче, че на 16 живота той рунда е силно за отборът на Лък Екзист. Въпрос на време вече да гръмне бомбата. Дефензивна позиция за Шредер ще пази той Емка. Дадите Ака на своя съотборник, всеки един момент ще гръмне бомбата и отборът на Лък Екзист ще запише своя втори рунд. 4-2 става резултатът в този момент. Шредер успя да запази Емка, защото е именно неговата позиция. Не пък няма да минат през всеки отборът на Бадзет. 1-8, 2-4 и 2-9 за Афичко. Сменят своите дефолт пистолети с отборниците на Шредер. Дигъл ДП 255 е седал в ръцете на Шипс. 4-кашник Емка в ръцете на Теди, пък за отборът на Лък Екзист. Това се излезе на бяло много, много бързи. Тези заедно с Джимми. Котки е Салто, като в билд играе Ванко. А Ивак е запушил ходът на Бед Бомба. Виждате пустят на Боуи, виждате как е станал Форейн на бомба, като с тях е и, както вече казах, Шипс. На мидъл пък излезе Афишко първоначално, ще изчака до последно на Бед Бомба. Много бавен рунт наблюдаваме ние от отборът на Лък Екзист. Цяла минутка имат на разположение отборът на Лък Екзист. Събират се и ще играят за А-бомба. Смокови ще летят на А-бомба. Ванко ще гърби от билд. Като пък от мидъл ще играе Джимми. Ще има съм на А-бомба от отборът на Бадзет. Трима са на котки. Ванко играе в билда. Джимми ще гърби от мидъл.
Днес напусти да се взела всичко, флашове летят на бомба, в този момент смоко летят на бомба, влизат и играят за бомба отборът, на лък екзист, Ванко успя да пикне да убие чудесна позиция за Джимми, както ви казах, успя да убие Боу и Шип се върне на убийство, салото си на убийство, Ванко успява да направи своето второ убийство, би беше аз всичко, само става Шредер, отново е принуден да пази, да убийства за Ванко едно за салото, едно и за Джимми, а Шредер ще пази отново Емка. Рунда е за отборът на Лъки Екзист, 4 на 3 ще стане резултата, въпрос на време е да гъмне бомбата. Няма какво да направи сетлет на Бат Зонди, принуден отново да пази той своята имка. Виждате точно къде се намира Шредер в този момент. Разбира се, започнаха Лъки Екзист да го търсят. Твърде, твърде късно. Според мен Ивак е в тиспалм. На мрежа се намира Джимми. Не знам, вече много добре къде се намира Сетлет на Бат Зет, бомбата ще гръмне всеки един момент. И резултатът става 4 на 3 в този момент. Шредер отново ще запази своята емка. Екон бях разбира се с отборите на Шредер предният рунд. Пазар би трябвало да бъде този. Шредер допна емка на своя съотборник. Пазар се разбира се отборът на Бат Зет. Пет кръвшника продължават да бъдат отборът на Лък Екзист. Пет емки са отборът на Бат Зет. Трима са на бомба, първоначално за отборът на Bad Z, Шипс, Боуи и Флорени са там, абсолютно никой не гледа мидъл, като аз всичко ще запушвам мидъл от мрежа, ще бъде на Bad Bomba, само останен първоначално, Джимми е запушвал Bad Bomba заедно с Теди, двама са на котки, в билд отново играе този път Ванко, Боуи набива на котки и Вак не беше флашното, успя да пикне да убие Шипс, набива и Вак с второто си убийство, 3 са двата отбора, Флорени сам на бомба тича ще да му помага. И Вак е убит от Флорени в този момент, бомбата е долу, Ванко играе от билд, Салто е убит от Флорени, второ убийство за него. 3 са вече двата отбора, молотът от страна на Ванко, в канета е флаш от страна на Ванко, виждате къде е Флорени. Ванко спрейва, Теди си прича на помощ, Ванко успява да убие Флорени, Афичко през това време успява да убие Теди. 2-2 са двата отбора, Шредер и Афичко, също Ванко и Джимми. Афо успява да убие, Ванко успява да убие и Джимми Рунц, отборът на Bad Z, 5 на 3 става резултата. В полза на Bad Z, 5 кашника отново за отборът на Лук Екзист, 5 темки продължават да бъдат отборът на Bad Z. На бомба в този момент са Шип заедно с време, мидъл запушва Боуи, като на Б-бомба са Афичко заедно с Шредер, пред Б-бомба са Теди. Заедно с... Простете, заедно с... Не мога да преглотна... Джимми имам предвид. Билд беше започнал първоначално Ванко, като и Ваке заедно с салто на котки. С малко стана на Флорен, в билд Шипс се започнал котки. Вижте точно позицията на Шипс. Ще фекне най-вероятно Теди, заедно с Джимми на Б-бомба, при който отборът на Лък Екзист ще се изсипят отново на А-бомба. Смоклите и ти спалм от отборът на Lucky Exist. Вижте как изолираха се този смок в Флорени, той ще запуши билд. Фейкват на Бебъл, през това време Афичко успява да пикне да убие минус. Теди са отборът на Lucky Exist. Ще да запуша ход на Бебъл, там е Джимми, ще да успява да го убие за бомба. Играят отборът на Lucky Exist. Пророк се фейкват на Бебъл, влизат и играят за бомба в Флорени. Мет на мод, мета е флаш на котки. Фу флаш е и Вак, успява се пак той да убие фу флаш. Шипс Бой върна на своя ред убийство. Флорени са чудесна позиция, забелязват тук и Вак. Афичко успява да убие салто, второ убийство на него, трипл кил за Афичко, рунд за отборът на Bad Z. 6 на 3 става резултата. Разбира се, стендин за отборът на Bad Z в този момент е Шредер. Инерт е по принцип титуляр за отборът на Bad Zombi, а през всеки ще минат отборът на Lucky със сигурност. Сменят своите дефолт пистолети 3 дигъл, 4 дигъл и P200 през вратите на Тели. Поискаха пауза с сателите на Lucky Exist, никаква идея и представа си нямам, разбира се, ще трябва да приключи рунда. Пинга на Теди скочи до небесата. 330 пинг за Теди, но твърде късно дадаха пауза с сателите на Lucky Exist. Нямам идея, представа, разбира се, какво се случва, дали пък някой не е дедосна от Теди, не виждам защо ще го дедосна. Салфи за отколки, ще се успява да пикне да убие. Успява да убие и Ивак. 5-3 са двата отбора, пинга на Теди не пада, много, много лошо е в този момент за отборът на Lucky Exist. Доста неприятно е, разбира се, когато се дигне пинга. Фрикил тук за Афичко, също не беше фрикил. Ванко успява да убие Афичко, моментален е тези костра на Боуи.
Само стана. Те ли на ходят на Бебо Бе там? Ще е там. Всеки юзър ще е рун за отборът на Бадзет. Матчът ще бъде паузиран 7 на 3 в полза на Бадзет до този момент. А ние чакаме да се прави пинга на Теди, при който да продължи самият в бой. Доста тежко. Е положението на Теди в този момент. 130 пинки не мърда. Чакаме. Да продължи самият двубой и чакаме да паде пинга на Теди. Доста неприятно е положението на отборът на Lucky Exist. 130 пинг за Теди. А ние просто чакаме. Тъй да се върне обратно, ще ресне своя интернет, при който ще продължи самият в бой. През лигата достига до вас с любовно съдействие на Gplay BG и Rocket, които подпомагат развитието на гейминга в България. 7 на 3 в полза на Патце до този момент. А всичко говори с 15 убийства, 12 за Шипс, 6 за Бол и 6 с 5 творени с 2 до този момент. Това говори при отборът на Lucky Exist, 10 за него, 5 за Ивак Салто с 3, 3 за Теди, 2 за Джимми до този момент. 7 на 3 в полза на Бадзет. След този мап ще може да наблюдавате втори мап, а мапът ще бъде кеш. Теди ресна своя рутер, така че чакаме Теди да се върне обратно, при което да продължи самият двубой. Случват се и да разбира се и такива неща, абсолютно никой не е застрахован от такива неща. А ние просто изчакваме да продължи самият двубой. Втората карта е Мираж. Виждам, че не е Мираж, а Кеш, прости ми. Ето го обратно Теди. Надявам се пинга да му се оправи. Не, 130 пинг продължава да има Теди. Надявам се да му падне пинга. 121 пада малко по малко, но доста неприятно е положението за отбора на Lucky Exist в този момент. Пада малко по малко пинга на Теди. Проблеми с интернета за Теди. Започна да пада пинга на Теди, така че минутка-две най-вероятно, при който ще бъде махната паузата и ще продължи самият двубой между отборите на Бадзет и отборът на Lucky Exist. 7 на 3 в полза на Бадзет, или по-точно Бад Зомби е цялото име на отбора, който дойде от първата квалификация заедно с отборът на Lucky Exist, ако трябва да сме точни. И честни спрямо вас, Боби се е купил АВП за отборът на Бадзет, а казваше творение с МК. Пазар ще бъдат Lucky Exist със сигурност. Да, надявам се на Теди да му се оправи пинга. Не, 90 пинки го държи. Не му пада пинга на Теди. Доста неприятен момент. Но и такива неща се случват. Продължава обаче да му се качва пинга на Теди. Но много е кофти да играе с толкова пинка, разбира се. Една минута е поискана още от отборът на Lucky Exist, при който да продължи самият в бой. Надявам се пинга на Теди да се оправи, при който да продължи тази среща. Доста е неприятно да играеш с толкова много пинг, разбира се. Почти 100 пинг има Теди. Качи му се отново пинга на Теди. Много е неприятно. Махнах е паузата, обаче Lucky Exist. Теди ще доиграе този двубой с топ пинг, надявам се да се оправи. Пинга на Теди. Махнаха паузата и двата отбора. Двубоя продължава. С
Боби се сбъзика, Джимми здрави. Пет кавашника за отборът на Лъкик застава, пет за Боби от отборът на Бат. Затова кавашника е Денки са неговите са отборници, говорят с отборници на Боби. Боби е запушил мидъл 14 зад на мидъл от отборът на Лъкик Зист. Шип се запушил Котки, Салто е запушил Котки от отборът на Лъкик Зист. А всичко помага на своя съотборник, а всичко успява да пикне да убие минус Ванко, успява да убие Теди. Форен помага на мидъл, убитен Форен от Ивак, върнато едно убито, Шип се изчаква на Котки, Салто е там, Шип спрейва, успява да убие Салто. Джимми и Ивак също четирима, а всичко със своя трипл кил, само става Джимми. 4 в 1 е Джимми. Джимми му успя да оцели Боуи, успя и да го убие, брутален хедшот от страна на Джимми. Шипс помага на мидъл, убите в този момент Шипс иде, представа се няма. Ще тук Джимми къде се намира, ще е трипл кил за Афичко, едно за Шедер, едно и за Шипс. 8 рунд за отборът на Bad Z. 8 на 3 стана резултата. Се постоянно отборът на Лук Екзист. АВП продължава да бъде Боу и 3МК и АК в ръцете на Шредер. 4 тек най на Дивил за Ивак, като се спи 250 и салто. Трима от отборът на Лук Екзист с броня ще продължа да се спят на Б-бомба. Ще играят през Шредер и Афичко. Вижте как се стане стателите на Лук Екзист в този момент. Шредер разбира се подскача, за да вземе някаква информация. О, тук ще забеляза абсолютно целият отбор на Лук Екзист. Спрега Шредер успява да пикне да убие моментално. Боуи също да помага, салто успява да убие. Боуи с брутален хеджот. Афичко с две убийства. Убит беше от Ивак, сам е той на 8 живот. Също трима от отборът на Bad Z, никакъв шанс за него. Но убите отворени в този момент. Трима за отборът на Bad Z, 9 на 3 стана резултата. 9 на 3 в полза на Bad Z. Тук на Мираж, 4 МК и АВП продължават да бъдат сателите на Bad Z. АВП за Ивак, 4 калашника са неговите отборници. Говоря за отборът на Лук Екзист. Тримо отново ще изсадат на мидъл с отборът на Лук Екзист. Набиват на мидъл сателите на Bad Z. Аз всичко успява пикне да убие Джимми, върне едно убийство, ще се на убийство, размяната на убийство продължава на мидъл. 2-2 са двата отбора на минута и 30 секунди. Бол е запушил мидъл. Ванко с чудесни две убийства. Шипс е сам. Също Ванко и Ивак кочвам сега за Шипс. Какво решение ще вземат Ванко и Ивак? Шипс се усети тук, върца той към Бебълма, към Бебълма се насочват. Двамата състатели на Лук Екзист. Да видим какво ще стане. Ивак ще играе сигурно с първи. Разбира се, той е с АВП. А Шипс е на сайт на Б-бомба. Вижте къде е станал Шипс. Не помръзва двамата състатели на Лук Екзист. Ванко луната смог. На бомба в този момент ще се подложи ли Шипс? Не помръзва Шипс. Условата позиция запушва той. О, по друга стук Шипс, смока се пръсна в конектора, чудесен смок метна. Ванко успя да флекне Шипс, залага бомбата не успокоява на сайт на Б-бомба. Върши обратно Шипс, не е ли обаче твърде късно, Ивак е с АВП, закил за него, четвърти рун вземат отборът на Лук Екзист. 9 на 4 става резултата. Пингът на Теди е паднал. Добри новини за Теди. Пазар са отборът на Bad Z. 4 МК и Фомаза в ръцете на Боуи. Зарека още КВП в ръцете на Ивак. Са отборът на Лук Екзист. Трима отново ще излязат на мидъл. Боуи тръгна да запушва първоначално мидъл от тераса. Форен е набил в билд. Заедно с Шипс дава информация на своите съотборници. Двама са на Котки и Ивак е там заедно с Салто. Трябва продължават да бъдат на мидъл. В помещение на тераса е Афичко. В джунгъл се намира Боуи. Вижте къде е Ивак. Шипс продължава да бъде агресивен. Ивак успява да пикне да убие. Беше да остава двата отбора. Форен смени своята позиция. Забелязвате от Ванко със сигурност. Няма да му играе обаче повече със сигурност. Форен малко по несъзвена позиция за него. Салто ще играе от Котки. Форен си няма идея. Представа разбира се къде е се намира сателят на Лук Екзист. Салто не успява обаче да го убие на 73 живота е Форен. Успява Салто да го убие. Петри са двата отбора. Боли са чудесна позиция. Успява да убие Теди. Ванко на Солид върна убийството. Афичко и Шредер. Също Ванко, Салто, Джимми и Ивак. Чудесна позиция взема Ванко. Второ убийство за него. Сам е Шредер. В изпълнение сателят на Bad Z.
едно е той, два убийства са Ванко, едно за Салто, едно и за Ивак до този момент. Никакъв шанс не виждам тук. Защо да запушва Ивак? Именно сте спал с АВП, виждате къде е след на Лък Екзист, ще да се пак успява да го убие. Мисля с неперистът на Лък Екзист, флаш остава на Салто, фу флаш, ще да ще играе се пак. Той има пътцата на Бадзет, Салто успява да го убие в второ убийство и за Салто този рунд. 9 на 5 става резултата. Форсбай разбра се, последното е това на първа халф между отборите на Бадзет и отборът на Лък Екзист. 5-5-7 с брони и гранати за отборът на Бадзет. Че Бог има дефюз китчер към още къде АВП и продължава да бъдат сетлите на Лък Екзист. Отново трима ще излязат на мидъл като Теди запушил ходът на Бе бомба. Вижте къде е Фориен, шип се запушил котки, котки е запушил салто от отборът на Лък Екзист. Афичко е агресивен отново на мрежа на 82 живота и Афичко дефанзивна подсъвърш за него ще мете отново хед, там се намира Джимми. О, какво хед мет на Афичко, 27 живота успя да вземе на Джимми. Минута е 20 секунди на разположение за Лък Екзист. Вижте къде е Ванков конектор, забелязва то бой. Не, всъщност не го е забелязал, успя се пак да го убие. Разчистата бомба сега на Лък Екзист под билте Форейн. Теди успява да го убие, две убийства за Теди, едно за Ванко. 4-2 са вече двата отбора, Афичко успява да убие Ванко. Тук Джимми с чудесен тайминг успява да убие и Шейдер и Афичко. 9 на 6 става резултата. Готови са отборът на Бат Зет, сега имаме ще напишете готови отборът на Лук Екзист, при което ще продължи самия двобой, 22 убийства за Афичко. Топ флагна тук на Мираж. Готови са и двата отбора, 5 секунди не видят от началото на вторият халф между отборите на Бат Зет и отборът на Лук Екзист. Дотат се опитва на Лук Екзист да се върнат в този двобой, да видим дали ще успеят да го вземат. Ванко е човекът, който има дефюз кит за отборът на Лък Екзист. Сам набъл първоначално остане пък Салто, като минал е запушил Джимми. Трима са на Б-бомба, целият отбор на Бадзе ще се сипят на Б-бомба. За да в този момент на Б-бомба трима са там от отборът на Лък Екзист, започват момент на убийство и Вак. Две убийства, едно и за Теди. Ванко с едно убийство, сам е Шредер. А тук и Вак ще коли и успява да заколи Шредер. Седми рунд вземат отборът на Лък Екзист, 9 на 7 става резултата. Моментален форсбай от отборът на Бат Зет. Четвъртек най-най и дигал в ръцете на Боуи. Три пъти МП, 45 МП, 7 и Фамаза в ръцете на Салто на бомба са Джимми заедно с Салто. За бомба ще продължи този път отборът на Бат Зет. Ще има се отбил от котки, ще играе Афичко. За да играят заедно амбасадлите на Бат Зет, Салто с не лоша позиция на Доктор Ето успява да пикне да убие Шредер на своя ред, върна убийство Боуи залага на успокоен бомбата, че Шредер са двата отбора. Шредер и Боуи с по-ново убийство, само става Ванко, 3 в 1 е Ванко. Ще играе ли Ванко, той е в джунгъл в този момент. Ще се запуша от джунгъл, ще успее ли Ванко да изкара този рун, който рун сега за Ванко. Знае ли къде е Шипс, да, фейкю тук за Ванко, 2 в 1 остава Ванко. Ще е да си спаун като Боуи. Вижте точно позицията на Боуи. Ще е забавят до последно, те е със сигурност Ванко. Има дефюз кит Ванко, няма обаче време за Ванко, той ще пази своето МП45. Рунда е за отборът на Бат Зет. 10 на 7 става резултатът в този момент. Успяха Бат Зет да изкарат рунда, да вкарат в манифък. Отборът на Лък Екзист. Четъркашник е фомаса, отборът на Бат Зет, малко стана на Форейн, на мидъл. Сама бомба остане Салто първоначално в кръгта, вече Джимми като мидъл ще запушат сателите на Лък Екзист. Те играе от мрежа в тераса, се намира и Вак. Бавен рун ще наблюдаваме със сигурност отборът на Бат Зомби. Шедер е на ходът на Бебом, Ванко е запушил там от отборът на Лък Екзист. Минута и 10 секунди за Бат Зомби, за да разберем заедно за Бебом ще играят те. Ванко сме на своята позиция. Метът е Молотов от страна на
Писател на Лък Екзист, говоря за Ванково в случая. Депозита на Джимми, той е в Канектър. Теди успя да настреля Рафичко. Той настрелят по... Не му остана должен, успя да пикне и да убие. 5-4 са двата отбора, ще играе заедно с Фурен на Б бомба. Боуи е на мидъл. Вижте къде точно се намира Боуи. Боуи забелязва тук Ивак, успя да го настреля на 19 живота. Ивак забива му ще играят отборът на Бадзе. Събират се за Б бомба. Боуи е вече в помещение на траса, че има самоходът на Б бомба. Метнат е молотов. Успява Флорин да убие салто все още на Б бомба, се намира Ванко. Ванко не успява да убие двама, но трипл кил за Ванко, чудесен е Ванко. А всичко на столет връща едно убийство, две са двата отбора. Бой е убит на мрежа от Джимми, само става Афичко. Успява да убие Джимми и Ванко успява да върне убийство. Рун за отборът на Лък Екзист. 10 на 8 става резултата. Флосбай е от отборът на Бад Зонди. Четиритек най-на е дигал в ръцете на Боуи. Четиринки и калашника в ръцете на Ивак за отборът на Лък Екзист. Ще пробват и ще се изсипят на Б бомба сетлите на Бад Зонди. Три смолка, флаши хеймат. Теди е там от отборът на Лък Екзист. Смолки хе на Б бомба. Разтеграят за Б бомба Бад Зонди. Започват момент на убийство. Ванко успява да пикне да убие Боуи. Ще е по едно убийство. 4-3 са двата отбора, чудесно решиха да се сипят на Бърма, Бад Зонди не сбъркаха. Форейн е запушил мрежа, там е Джимми. Форейн успя да знае да убие Джимми, чудесен тайминг остава на Форейн. Ще играят ли Салто и Ивак или това ще бъде 11-ти минут за отборът на Бад Зонди. Чудесни позиции са взели Бад Зонди. Какво решение ще вземат Салто и Ивак се пита задачата, ще играят, ще ли успява да убие Салто и Ивак остава сам пред мен, той вече да пази. Брутален хедшот от на Шипс. Рун за отборът на Бад Зонди. 11 на 8 стана резултата. През всяко ще минат отборът на Лък Екзист. Сменят те своите дефолт пистолети. 2.57 на 2 дигла и 250 за Ванко, като Ванко е с дефюз кит. Четирима ще излязат на мидъл от отборът на Бад Зонди. Много, много бързи. Ивак е в тераса от Теди, ще му помага от мрежа на фрик ютуб за Теди. Шипс е на 24 живот. Ще е спрейна, успява да убие Салто. Върнато убийство от Теди е в мощния на тераса. Чуго много добре, ще успява да го убие второ убийство за него. Чудес 3 са двата отбора в тераса отново. Е Сато на Лък Екзист. Ивак е там, дефанзивна позиция за него. Успява да го настреля Афичко на 5 живот. Остана Ивак, дефанзивна позиция, разбира се за него. Успява Афичко да го довърши, успява да го убие. Стреля тук Ванко, ще пробва да убие Афичко, не му се получи обаче на Ванко. Успява сега да настреля Афичко. Ще играе заедно с него, заедно бе играят те. Говоря за отборът на Бад Зонди. Знаят къде Джимми успява в Орен да го убие, само стана Ванко. Афичко спрея, успява да го убие две убийства за него, 2-1 за Орен. 12 минут за отборът на Бад Зонди, 12 на 8 стана резултата. Калашник енка в ръцете на Афичко за отборът на Бад Зонди. Пистолети с брони за някои от сателите на Лък Екзист, като с SSG е Ванко. Дали пък няма да набият Лък Екзист на мидъл? Да, правят го в този момент. Ще има се намидъл от отборът на Бад Зонди. Ивак успява да пикне да убие Ванко с едно убийство и за Джимми. Второ убийство за Ивак. Само става Форейн на минута и 35 секунди. Чудесно решиха Лък Екзист да набият на мидъл и не сгрешиха. Флорен е сам, насочва се той към спаун, виждате до джунгъл е, там е Джимми, Джимми си няма идея така къде е Флорен, фрикил за Флорен, 3 в 1 е той, ще успее ли да кучне да изкара рунда или това ще бъде 9-ти рунд за отборът на Лък Екзист, успява да убие Салто, успява да убие Теди, нямаше си идея представа, обаче къде се намира Ивак, 3 по кил за него, 1 за Джимми, 1 и за Ванко, 12 на 9 става резултата. АВП за Афичко или поне той си купи първоначално АВП, дали той ще играе с АВП, да разбира се, Афичко ще играе с АВП, четен калашника с неговите съотборници, АВП за Теди, 3 емки и калашника в ръцете на Ивак. Афичко запушва котки с АВП на бомба игра, Джимми заедно с Салто, заедно ще пробва да играят отборът на Бад Зет. Вижте къде е Афичко, заедно с него е Флориен в билд, вече Шипс
на бял пък се намира Боги, който ще гърби за Абон, ще пробва да играят. От тук те не успя да оцели шипс на 20, защото стана шипс дефанзивна позиция, разбира се за него. По-чадъл се намира Салто. Ще им помага, разбира се и Джимми. Минута и 10 секунди. За отбор на Бад Зонди влизат играят за бомба 3 месеца от Котки Шредер успява да пик по-тъв начин като те телефоненци на убийство, на убийство за Боби, второ убийство за всичко, само става Ванко също целият отбор на Бад Зонди няма какво да направи в случая Ванко, не помърдва Ванко от своята позиция. 5 в 1 е той, въпрос на време да гръмне бомбата, при което Бад Зонди да запишат своя 13-ти рунд и резултатът да стане 13 на 9. Точно така им се име, цялото име Бад Зонди. Смешно или не, така си избрали името и така ви го казвам на вас. Полза е поискана от отборът на Бад Зонди, или по-точно Бад Зет, съкратено. Бомбата гърми рунда за отборът на Бадзе 13 на 9 стана резултата. От тук Форен забелязва в последен възможен момент Ванко, но и успява ще го убие. Матчът е паузиран, ще се мутна точно за една минутка, за да разбера какво се случва все пак. И за да ви дам информация. Не сте на никаква идея и представа какво се случва. Точно за една минутка ще се мутна, при който ще се върнем и ще продължим. Никаква идея представа, разбира се какво се случва. И чакаме да продължи самият двубой между отборите на Бад Зет и отборът на Лук Екзист. 300 убийства за всичко до този момент, много много тежко носи всичко. Сателите на Бад Зонди, разбира се страхотни сателите са те, 300 убийства за него, 17, 16, 16, 17 за Боби, 9 до този момент за Флоен. Ванко води при отборът на Лук Екзист, 22 за него, 18 за Ивак Салто с 8-9 за Джимми, като Теди е с 7. Има Ивак, много важно решението трябва да вземат отборът на Лук Екзист. Дали да минат през Еко или да бъдат пазар те. Към беше пауза от отборът на Бад Зет, никаква идея представа защо, никакво инфо към момента, аз просто изчаквам да премахнете паузата, при който да продължи самият двубой между тези два отбора. Махна паузата с сателите на Бад Зет, закрива ме ще махна паузата Лук Екзист, при който ще продължи самият двубой. Пълзите махнете и от Лук Екзист, мача продължава 13 на 9 в полза на Бад Зет, също Лук Екзист. Втори мач ще може да наблюдава Меркеш между тези два страхотни отбора, чудесна битка се получава между Лук Екзист и отборът на Бад Зет. 14 излязат на мидъл от отборът на Бад Зет, вижте къде е Форейн, той ще запушва, не знам били сателите от отборът на Лук Екзист. А на билът на Бебома в този момент Теди заедно с Джимми. Шипси, Афишко с по едно убийство, 5-3 са двата отбора в тераса. Се още Ивак, Теди успява да убие Форен, през това време ще не успява да убие в тераса Ивак, Теди и Джимми. Случите ремонт от отборът на Бад Зет. Вижте обаче къде е бомбата, Теди е до бомбата, тук фрик кю се получи за Джимми. 2-3 са двата отбора, Афишко снимаше идея представа къде е Теди. Теди с брутален хеджот успява да убие Афишко. Ще развърща убийството. Само става Джимми 2-1 клочен от сега за него. Ще успее ли Джимми да клочне? Или това ще бъде 14-ти рунд за отборът на Бад Зет?
Спалон за бомба играят отборът на Бад Зет. Чудесна позиция взе от Джимми. Забелязаха го тук Бад Зет. Джимми успял беше болен на своя двор на убийство. 14 минута отборът на Бад Зет. 14 на 9 става резултата. Пазар със сигурност за отборът на Лък Екзист. Няма вече какво да губят те. А да пе за Ивак, това фа маса емка за Джимми като сдигал ще бъде салто. А да пе за всичко успя да оцели Ивак. Той не му остана дължен, ще е моментално върна убийство. Трима са много бързи на мидъл. А от сборът на Бадзия Чип успява да убие салто през това време. Фореден се на убийство, бутва се тук Ванко и Теди Бер. Теди успя да убие Бои. 3-2 са двата отбора. Шип тича да вземе бомбата. На сайт на бомба е ще вземе бомбата, само че Фореден на не Шипс. За бомба играта сигурно с отборът на Бад Зонди. Чудесна позиция взел Шедер, успява да убие Теди Фрикио, се получи за него, само стана Ванко. На 13 живота е Ванко, 3 в 1 е той, чудесна позиция взел, както вече казах Шредер. От тук лаг на 16 на 9 крайният резултат, голът ви разбира се е малко по-назад. Едно много като мапове за отборът на Бад Зет. Ние след малко се връщаме, разбира се, рекламна пауза. Което се връщаме и продължаваме.